Техномаркет представя Motorola E7 Plus с голям 6,5-инча дисплей и страхотна 48-мегапикселова камера за перфектни снимки при всякакви условия. С мощен процесор за по-бърза работа и супер издръжлива 5000 мАч батерия. Купете само сега Motorola E7 Plus с подарък слушалки на промоцена или на изплащане с TBI Bank от Техномаркет.